Оле, я виж кой е там, бе. Оле! Абе, това някаква подигравка с мене ли е? Ма той е станал зверски грозен, бе. О, ма тая е отвратителна, бе. Ей, джудже тъпо! Погледни я, бе. Последния останал динозавър. Намерихме го. Оле, ма на него косата му пада ли, бе, човек? Ми то няма как с тия две мозъчни клетки, какво да му се задържи на главата. Олигофрен. Дай да пуша. Дай да пуша, ти казваме. Виж ги, целуват се, бе, олигофрените. Изглеждат щастливи. Ти на чия страна си, ма? Какво се обаждаш изобщо, бе? Я кажи, какво стана с твоя, а? Нямам думи, човек, нямам думи. Оле, май те забеляза. Да си знае. Слушай ме сега много внимателно. Вади телефона, слушай ме много внимателно. Искам ти да пишеш на Митко и на Георги. Ти викай Мария и Калина. Чули? Искам до вечера всяка една от вас да качи стори, ясно ли бе? Даваме, да ги накараме да се виждат. Давай, е това е. Винаги си била една лоша кучка.